И сега, естествено, вас ви интересува как се развиват нещата в шампионата на западната Б-персонална футболна група. Група, в която играе нашия любим Чавдар Бяла Слатина, а от северо-запада другия член на тази група е новака Дин Видин. Миналата събота, уважаеми зрители, отбора на Чавдар домакинстваше срещу съименника си от Етро Поле. Наистина, през първата част на този двубой между двата Чавдара имаше само един отбор на терена, този на домакините от Чавдар Бяла Слатина. Жалко, може би футболната надежда в отбора Младока Милен Тонев този ден имаше мал шанс. Защо ли? Защото на два пъти оставаше очи в очи с вратаря на гостите и така и не успя да нанесе решителния удар, за да огорчи етрополчени. След почивката двата отбора си размениха ролите, въпреки това на моменти домакините от Чавдар, чийто треньорски екип в лицето на Деян Божилов, Анатолий Тонов, Тоци и Светлин Ставча Фетката, имаха голямото желание да зарадват хилядите си привърженици, но едно зло не идва само. При една от малкото по-стойностни контратаки на гостите, защитника Грозев допусна грешка и фаулира нападател на гостите, а Чочев застана за топката и от пряк свободен удар вкара на спасяемо топката зад гърба на голкипър Ники Младенов в 53-та минута, но до края така и не можаха домакините от Чавдар, уважаеми зрители, да се върнат матча, поне да спечелят едната точка, въпреки че заслужаваха да бъдат крайни победители. Не винаги в футбола става това, което футболисти, треньори, ръководители искат, и най-вече ние, най-верните привърженици на Чавдар Бяла Слатина. Предполагам, че тази събота, когато от 16 часа, уважаеми зрители на Рава Спорт, са двубойте от следващия кръг 8 за първенството на западната Б-група, второ домакинство поредно за нашия Чавдар. Този път новака в групата Дин Видин трябва да се поизпоти яко на стадион Чавдар. Затова отправям апел към всички вас. Дайте да напълним до краен предел трибуните на стадион Чавдар и да подкрепяме неистово нашите любимци по пътя им към победата и да забравим час по-скоро горчивата загуба от Чавдар Етрополе миналата събота. Вярвам, че ще дойдете масово на стадион Чавдар. Отбора ни млад, талантлив треньорски тандем. Млад, талантлив също се нуждае от нашата укрепа. Направете го в името на Чавдар Бяла Слатина. А ето, уважаеми зрители, и всички резултати от играните двубой миналата събота, седми кръг, шампионат 2011-2012 западна Б професионална футболна група. Чавдар Бяла Слатина още един път, Чавдар Етрополе 0-1. В Дин Видин селският тим Малеш Микрево 2-0. Банско академик София 2-0. Сливнешки герой Септември Симитли 2-2 и спортист Фогия Пирингоце Делчев 1-1. Ето и временното класиране след тези изиграни двубой седми кръг. На първо място продължават да са шоколадите от Своге, 14 точки, втори Пирингоце Делчев 12, толкова има и третия Дин Видин. Четвърти и петия и шестия съответно, четвърти Банско, пети Чавдар Етрополе и шести Чавдар Бяла Слатина, дори и седми академик София, уважаеми зрители, имат еднакъв актив от по 10 точки. Тук
Преките двубой и голата разлика изиграва ролята си на подреждане. На последните две места е Сливнишки герой само с 3 точки и селският тим Малеш Микрево на последно место с 2 точки. Програмата за следващия, уважаеми зрители, 8 кръг, 1 октомври, събота от 16 часа са вече срещите. Чавдар Етрополе приема Пирин Гоце Делчев, Септември Симитли Спортин Сфоге, Академик София Сливнишки герой, Малеш Микрово Банско и нашия Чавдар Бяла Слатина срещу Бдин.